да стои откачиване. Сава ли сте, господа министри? Да, е тук като капи. О, бе. Има ли? Пинчкайн. Кърмоватката 10 мг били и 8 см. Милиграм. Муста. Епишна жиглакам. Не, пък. Чак мушем. Кое трябва да се набирате? Най-важно, брат. Кое чок вкар? Ден дръжен. Видям водка. Дръж. Страшна представи. Страстна дресация. Даже и че не. Стига бе! Гащите оригинал. Какво правиш? Кой върчиш? И гелем пък. Брода иди. Да, да си мама. Може да се Тук е малки, който го чакаме. Еджо, ще изкочиш амджата. Още малко изчакай. Видео фейк. Видео ли е? Амджата, виж къде си, виж къде си още. Да бе, да. Или ако е за онна. С бакаджан. С тебе. С бакаджан са. Кой месец биш? Петия. Петия месец. Сега ли? Да. Кога се роди? Декември. Декември 14 трябва да се родя, ама не се. Иншалла, иншалла. Ние така ще направим на 10 да се роди. Да, за това. Ох, зумно. Ама, ясно го. Амиджата ти виждаш ли? На зум ли си го дал? Що е толкова близко? Я, да малко. Кой ти? Те сега са на петия месец. И майка ти те храни в момента. Да. Казах биери. Не на свят. На 10 август ли? Как на 10 август бе? Еми да. Кое на 10-та? Аз съм на 16. И чакай, че Година малко. ще направим ние откак сме заедно. Да. Година, бе. Да бе. Никога правим една година. Бе. Не знам. Не може да правите една година тогава, бе. Мерси. Не може никога правим, бе. Ние правим една година. Октомври на 20. Ти си знаеш кога правим. На 20 октомври, че ви 2 месеца по-късно. 30 октомври. По-рано ли сте? Виж сега, бебо, как майка ти налива. Ако станеш алкохолик, значи е заради нея. Как да го изключа? Отгоре пак го натискаш. Тук ли? Да.